Здрасти, хора! Аз съм принцеса Коут Лили и днес ще ви кажа, че ще направя и част трета от Касъл. Надявам се да я гледате. Ще е интересна и ще е малко повече време, защото ще намерят кой е извършил това престъпление. Всъщност няма да е по-дълга, ще е като обикновените. И ще направя част 4, ако трябва и част 5. Затова надявам се да ги гледате. С удоволствие ще чета коментарите, ако има някакви хубави. И затова. И чао! Надявам се да го гледате. Чао!